човек пада му батерията. Сега ще опитаме да направим видео на водопада, който се открива, докато... Ето, чува се звука. Докато се ходи по хайдушката пътека. Видео без статив. Смяташ ли, колега, че е време да приключа с видеото? Включите, моля те, звуково в репортажа. Приключвам. Искаш ли да те снимам и тебе? Добре. Моят таен колега, който няма да ви издавам кой е. Добре. Чакай. Ясно. Може да направиш видео? Не ме снимай. Абе, махни го този клип, искам... А, чакай. Сега ще я снимам евентуално, ако успея да хвана в кадър. Имаше едно време един цветарски магазин, в който трябваше да пускаш в шадрама на монети и да си пожелаваш нещо. Сладко. Я, давай, вкарай в кадър някоя снежна топка, да видим как ще се получи. Пробвай да хвърлиш точно. А, идеално. Чакай да... Чудесно се получава оригинално видео. Спирам да я снимам. Може ли?